Времето си във Фейсбука, слушаш ли? Във Фейсбука. Ето Деси гледа на Кристи. Слушай, жено, На ръка. имаш ли пара? Имам пара, давам на тебе 2 лева, Браво, не ти на ръка. подката да ти япа има жен. Да те фане оне цигани кога на 2 мастики. Значи, като те гледам направо те виждам. Значи, ти има страшен беляк. Знам го. Долу е, верно е. Значи цепнат си между краката. Да даваш 2 лева, но да гледам на тебе. Ако не познавам, че ти ги връщам. Ти... Бърках се нещо, нали? Бъркали са ме. Не би забрах работа. Ама снимай, не ме снимай. Чуеш ли, камерата е долу. Чули? Че това тук горе става. Ти не ме гледаха, ако ти минищеха. И ти се тремайдеш. Така, взимаш, ако не ми даваш 2 лева, мъжът ти 100 години да те не поглежда, той така ли не те поглежда, путката ти пажна да хваща. И не се муси. Аз знам ти какво искаш да е мутрал главата, голем да е така, нали? Да те разцепи отдоле. Ти... Забрах? Давам на тебе 2 лева да ме гледаш. Ай, на здраве, айде. Здраве, това е войнаски. Значи имаш големо бъдеще ти. Правим ти една магия. Ще вземеш мъда от джаба. Такова. Опашка от джаба. Мъда от комар и ще ги направиш на мехлем. Ще ходиш на път, кръстов път и ще се подмазваш. Много голям прогрес ще имаш. Значи с много хора ще работиш, много пари ще правиш. Ръцете са ти малки неща хващаш, големи ги правиш. Устата ти е злазна. Какво влезне вътре, големо излезна и изпразнено. Много въртиш кавала, свириш много. Веско, китариста не може да ти смогне на свирките. Ти смигне. Ти не се бърка и там къде се бъркам аз. Цяла каша. Чакай, го влиза Веско. Значи влиза отзад. Кой не снима? От битви репортери се? Ах ти пачане, не да си смееш. Сега ще гледам така. Ти ще се жениш. За мъж ще се жениш, да. И ще имаш деца. Нема са жена за жена. Слушай ме, аз много разбирам. На ръка гледам, на хуй познавам. Ще се жениш за мъж, ще имаш дете. Или момче, или момиче. Едно от двете ще. Зависи от тебе. Ако имаш повече пари, травестит ще го правиш. И ще имате много стока, ще гледате. Крави, бикове, хуй да има там. И децата, и ще имаш една голема плевня. Плевня там за сеното да слагаш. И децата ще играят с кибрита. Ще запалят сеното. И после какво ще правиме? Плювайте да угасиме пожара. Аз съм пожарникар, да всичко угасим. Направо, ти от колко време не си се гасила? Това малко вътрешен въпрос, ама ако искаш да отговориш. Не го приемам много вътрешно. Са били те клитора? Куча, ама къде гасиме пожара? Значи, ето това е ръката, направо ти казвам, че Деси нека тебе ще те окачи. Айде спирай камерата, а това е нашата Мария, направо обича салама и прави стахия. Направо ураган прави. Тя не се сърди, така изглежда. Значи, втора 50 евро. Ще ми даваш ли или няма да ми даваш? Ами нема да ти дам, маха се от тук, мерда такава. Виж ли къде? Вечерано, когато
Чакай, ще снимаме. оставил. Ти на мене он викаш, аз ти говоря, ти ми приказваш. Крата с работа. Ево за тази приказка, на здраве, кой ти пиеш? На здраве, ма? Дрема? Браво. Канчараме се видим. И така. Това е Гоца Циганина, а това е нашата Амари Пена Даро Кошарнико. Това е Дани Кошарник от малата от Махалата. Това е Криси. А това е Синайда Дук. Аз съм от Василовския циганин. Направо патката да ми ядете, изяждате, кой ми каже, че съм циганин. Това, че прика малко особено, нищо не означава. Много приятели от Ципър имам. Това не го пускайте от YouTube с главно Х, ако не знаете какво означава YouTube с главно Х. YouTube. Аз съм много красив с главно Х, харасив. Направо, срамно е, моля ви се, изчервих се и направо кафяво и червено става шоросинкава. Това е кръстовска между Скопен гяло и Елало вещица, мандрамуняк. Никой не те разбра. И аз съм българин, мога да го